Тина тук ли? Да. Аз съм Дюс Бигалоу. Имаме среща. Ще си взема нещата. Обожавам това място. Откъде каза, че си? От Норвегия. Урод! Чувам страхотни неща за страната ти. Господи, голямата стъпка! Как попадна тук? Правиха ми операция на хипофизата в медицинския център на Л.А. и се влюбих в тукашните хора. Ей, връщай се в цирка! Това място вече взе да запада. Да отидем някъде другаде? Каква гигантска кучка! Съжалявам за това, което казаха. Трябваше да опиташ всички атракции. Прекарах страхотно, но е време да си вървя. По-полека! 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 Чакай! Чакай! Сетих се какво можем да правим.